Чувствали ли сте някога, че нарцисист има пълен контрол над вашите емоции и действия? Ето 4 психологически трика, които ще ви помогнат да си върнете силата и да се освободите от тяхната манипулация. Първо, поставете ясни граници. Нарцисистите мразят границите, защото искат пълен контрол. Бъдете твърди и последователни в определянето на това, какво поведение ще приемете. Дръжте се за границите си, дори когато те се опитват да ги нарушат. Второ, избягвайте емоционални реакции. Нарцисистите се хранят с емоционални отговори, било то гняв, разочарование или вина. Когато реагирате спокойно и логично, това ги обърква и им отнема контрола. Практикувайте да оставате неутрални и откъснати в напрегнати ситуации. Трето, използвайте метода на сивия камък. Това означава да бъдете колкото се може по-скучни и неотзивчиви. Не се включвайте в тяхната драма и не им давайте реакцията, която търсят. Колкото по-малко внимание им обръщате, толкова по-малко власт имат над вас. И накрая, фокусирайте се върху самовалидиране. Нарцисистите искат да търсите утвърждение от тях, но тайната е да го намерите в себе си. Изградете своята увереност, като разпознавате собствената си стойност и постижения. Когато спрете да разчитате на тяхното одобрение, вие си връщате контрола. Ако някога сте се справили с нарцисист, оставете коментар с това, което е работило за вас. Нека си помогнем взаимно да си върнем силата. И не забравяйте да последвате за още съвети как да защитите своето спокойствие и да устоите на манипулацията.